Докато още сме с имена, преди да се затворят времената, преди да знаем кой къде е вписан и откъде ще бъде заличен, да бъдем или спрели дъх на или в паузата вечност е преминала. Душите си наплюнчихме и нека отново всички да се проверим. Да дойде нещо, кой ще му отваря? Усещаш вече костите си чак и как гръбнакът смъртно се топи и тялото не се задържа право. С един крак да се спънеш и се пада. Ръката си не можеш да поемеш и лакътя си сам да подкрепиш. Вървях и все съм до вратата, но не надникнах никога оттатък. Дойде ли нещо? Някой ли почука? Не, повечето казахме. Не чухме. И веждите повдигнали в почуда. Усмихнахме се с долните си устни. Душите си отново преброихме. Плюс-минус същите отметнахме се пак. Преди да се разкъсат имената, преди да се затворят времената, преди да зейнат всичките врати. Отвъд дали повика глас, заглъхна. И сигурно добре, че бяхме глухи. И всички бяхме струпани отвътре. Да не изпаднем вън от този прак.